Вдъхновени сме от факта, че с сътрудничеството между страните 16+1 в отношенията между Китай и Централна и Източна Европа сме постигнали огромен успех и напредък. Дори на фона на глобалната икономическа и финансова криза и бавното възстановяване в глобалния икономически план. Радваме се на тласъка на бързото развитие на бизнес взаимоотношенията и по-високата скорост на развитие, отколкото в сътрудничеството ни с някои други страни. Точно в първите 5 месеца на тази година търговията между нашите две страни се увеличи с 24,5%. Това е много вдъхновяващо развитие и също така показва огромния потенциал в нашите бизнес взаимоотношения. Има особен наплив в взаимоотношенията между хората. Предвид огромното население на Китайската народна република, има много туристи от Китай в страните от Централна и Източна Европа с 10% увеличение. Вярвам, че всичко това показва, че имаме пространство и възможност за допълнително сътрудничество и икономически взаимоотношения, както и междучовешки взаимоотношения. Министър-председателят в откриването каза, че сътрудничеството ни е в полза на всичките страни 16+1, плюс в по-голям контекст Европа и целия свят. По-добри бизнес взаимоотношения и взаимоотношения между човешки взаимоотношения страните на определено ниво на развитие се използва с допълнителните взаимоотношения и за получаването на сътрудничеството. Страните от Европейския съюз в инициативата 16+1 ще помогне за постигане на целите на Европейския съюз и в целия Европа. Бихме искали да видим отворен и проспериращ Европейския съюз и допълнителна интеграция в цяла Европа. Това е в интереса на Европа, а и на Китай, защото ние вярваме в мултинационализма и в възможността за развитие на глобално равнище. Европа е важна на глобален мащаб за мир и за развитие, когато има по-силни позиции и по-силно развитие. Съюз, вярваме, че другите власти и сили в света ще търсят по-сериозна синергия в по-балансиран свят и ще насърчават по-сериозна демокрация в международните отношения и свободна търговия и икономика. В този процес Китай, заедно с всички вас, ще се съсредоточи върху постигане на резултати. Ако Европа бъде отслабена, това ще бъде лоша новина за Китай, а не обратно.